Аз съм Ани, беше писна клипче за каръците. Аз съм някакъв карък. Много лоши неща ми се случват понякога. Например, училището съм. По-скоро бях болен. Нямаше минута си напиша домашно. И сега, като дойдох, трябва да си пиша домашните за една седмица и допълнително още домашно, плюс 2 преразкъса. Ей, това е карък! Карък, истински карък съм! Да, знам. И приготви се събира. Човек, как е копитаско, ай, човек! Направо! What the fuck? Аз имам в Ферари! Добре, че жена ми ще кара сега. Чао! Не! Защо не построиха мост? Или може да е обикновено това? Мамо, какво да правя? Отиди и ми донеси сивата кутия, моето момче. Добре, мамо. Имам пари. Тъпята. И добър ден. Днеска сме да пръкнеш от злато. И днеска нека дойде Малена Чолакова. Лепиче с коста. Дайте ми картите. Нека да видим кой ще спечели. И нека поканим господин Полатов. Влизай вътре, идиот! Да, Коста! Полаков, моля, седнете си на мястото. Дайте на Милена Чолакова картите. Благодаря, Стефане. Вие... Вие... Да! Спечелихте! Но вече загубихте. Парите си остават за мен и нега. Иво Спартанов, ще те хвана някой ден и като те видя някъде на улицата, ще навра златото в устата. Охрана! Това е карък. Да спечелиш, да разбереш, че си спечелил, но после... Но вие не спечелихте. Това е карък. Ако аз бях там и това наистина беше се случило, щех да навра златото в газа на уния. С радост. Аз съм си печеливш в тези неща. Както... това няма вкусна... Я знам, наш хлеб тихо бушно връгъза. Аз съм Андович, но няма да свърши клипа. Довиждане. Моя приятел тък му беше получил шестица. Казваше се му. Тък му получил шестица по английски или какво беше там, по математика. Беше толкова радостен. Даваха му бомбони. Даваха му сок, защото там имаш празник за него. И на път към тях го босна кола. Един мой приятел беше се беше се пуснал по една парзалка. И какво стана? Единственото нещо, което стана, когато той се спусна по парзалката, беше единственото най-гадно нещо, което беше докато препускаше надолу, стана, дигна се човека, усмихнал се, ама беше настъпал бахти голямата дресня на света. Моят приятел, гето не го знаете, разбира се, защото аз имам много приятелите са
стотици. Един мой приятел. Той му съвършено от рождения ден. Човека си носи подаръците. И един с хубавото си колело мина направо през него. Аз зад тус. Момент. После го блъснаха него. Баща му на моя приятел, деца казва Иво. По-скоро той е... Имам 3 приятеля Иво. Единият е от този квартал, другия е от училище, а този, дед го блъснаха с колелото, е третия. Ма той е... Чак е там халите. Това беше от мен. Аз съм Анди и до скоро.